Ей, сега пак. Сега сме в Джангъл 4. Тук много се различава. А тук бяха баби, дядовци с кучета, лапите, в единиците има пак някакъв друг съгребач. И тук това е четвърката. И знаете, Джангъл 4. Тя е опраскана чукана. Има тук един мост. И там долу се вижда една успоредка чукана. И това е Джангъл 4. И сега, аз се казвам сега, вие казвате, че след 40 години нищо може да се стане. Аз ви казвам, че в момента аз съм на 55 и така, какво гледате, никой няма вкъщи. Широк гръден мускул, гръден. Това е на бичулата. Широк гръден кош. Бицепсова, странична бицепсова и странична гръдна поза. Бицепсова и странична гръдна. Бицепс, страничен, отпред, десен, ляв, странично рамо с бицепс, ляво рамо с бицепс, любимата ми поза, която е ръката стои напред и с дясната ръка. Това е още също. Така, обърнати предмишници. Така. Е тази. Ай. Опа. Виждаме. Виждаме много. Сега пак. Като няма никоя. Няма ли? Няма. Трицепс. Ляв трицепс. Тази така. Тази така. Това като пенди. Сега, казва отзад. Да казвате, че тези години не може. Това не може ли да? Това не може. Бъде ляко. Това как ще има? Пак ще има, обък. Човек беше ще опита да пресет, но и ние па направихме нещата. Скоро, много пак.